Ами сега не трябва да изпада, човек не трябва да изпада. В двете крайности човек не трябва да изпада. Трябва да се изпада. Ние сме толкова, ние мъжки ученици сме за подвизи. То някак си няма и кой да на ръководи, вземем пък да изпадни, поправили са още по-зле. Служба в
наше има на сцена. Мантинелата.